Ден продължава, вторник е хубав и спокоен ден да имате. Отиваме на COVID фронта обаче заедно с математикът професор Николай Витанов. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Може би не прозвуча много добре това с COVID фронта, но нещата са доста сериозни. Въпросът е дали ще можем да овладеем ситуацията. Предишния път, когато ми гостувахте, ми обещахте бутилка вино, ако не преминем 25 000. Мина седмица, ние преминахме тези 25 000 смъртни случаи, говоря. Какво обаче очаквате сега? Очаква ли се спад на тези смъртни случаи? Днес имаме 276 починани с COVID-19 за последните 24 часа. Същевременно, слава Богу, се отчита пък спад на новозаразените. Сега 270 е нещо по-малко от 330, нали така? По-малко е безспорно. Значи, да? Този тренд също отива да се пречупва. Както бе предсказано. Сега за бутилката, айде малко шега, аз можех да ви обещам. Това беше шеговито, разбира се. Да, не, аз щях да ви я донеса, казахте... но знаех и ви казах още тогава, че няма ви я донеса. Няма да донесете, да. Можех да ви кажа, че ще станат и 26 000, но как да ви кажа в студиото? Тогава, когато бяха 23 нещо, знаете какво ще да стане. Някои хора само чакат витално да каже число и да уреват вселената. Та така, значи ситуацията от моя гледна точка не е толкова лоша. Всичките трендове отиват да се пречупят. Значи чака ни един период от около две седмици, където нещата ще вървят в положителна посока. Какво значи това? След две седмици как ще изглежда заболеваемостта в числа и как ще изглежда смъртността също така в числа? Искате да кажа пак числа. Знаете какво държа, ще стане? Държа, да. Държа, много държа. Знаете това. Какво ще стане? В случая като... говорим за нещо, което ще обнадежди хората и малко от малко ще ги отпусне, сигурно. Ами аз достатъчно мисля, че ги обнадежди, след като казах, че две седмици нещата ще върят надолу. Добре, айде да ви кажа някакви числа. Какви са числата, които трябва да гледаме за две седмици? Първото число, което трябва да гледаме, дали броя на новите случаи ще падне под 2000. Това е много важно да падне по 2000, защото тогава дифузното разпространение в по-голямата част от страната ще спре и ще остане клъстерното, а клъстерното по-добре се хваща от РЗИ-тата и здравната система. Сега, нека да кажа нещо, за което някои хейтери много приказват. Терминът дифузно разпространение, драги ми хейтери, тук не е същия като дифузното разпространение в физиката и математика. Значи, и на мен не ми харесва, ама така го наричат в епидемиологията. Дифузно разпространение. Ще използваме същия термин. Иначе в физиката и математиката мога да ви говоря много за дифузията. Аз дифузно уравнение съм решал много. Така, значи това е едното число, което трябва да гледаме. Под 2000 на ден? Под 2000 на ден трябва да паднем до края на ноември. Аз отдавна съм го казал, че ако искаме да имаме спокойна Коледа, трябва да паднем под 2000 и причината е тази. Т.е. трябва да се спре дифузното разпространение. Второто число, което трябва да гледаме, е смъртността. Значи, за да излезем от долината на плача, не само трябва да паднем под 2000, но и смъртността да падне под 100 човека на ден. Това е второто число, което трябва да гледаме. Но това ще се случи ли в рамките на две седмици? Което... Аз ви казвам сега какво трябва да гледаме. След което малко ще ви кажа какво очакваме да се случи. Да. Значи тия две неща трябва да се гледат. За да си изкараме спокойна Коледа в края на ноември, трябва да сме айде около тия числа или малко по-високи. Това ни гарантира един относително спокоен декември. Сега, какво може да се случи? Както винаги, има три сценария. Единият сценарий е да паднем под 2000 и под 100 починали. Тогава ще си изкараме спокойна Коледа. Този сценарий, как да го наричам? Оптимистичния. Или хубавия сценарий. Другия сценарий е значи да не паднем под 2000, смъртността да е над 100, да държим едно високо плато. Значи, този сценарий няма да го нарека никак. Има обаче и трети сценарий, той е неприятен. Значи, ще го нарека сценария малко ни е къла. Малко ни е къла? Да, този сценарий така ще го нарека малко ни е къла. Ами в сценария малко ни е къла се получава... Кого визирате? Хейтерите, за които заговорихте? Не. Значи, така го наричам. Или хората, които не спазват мерките? Малко ни е къла. При него спада спира и тръгваме отново нагоре. Което ни гарантира един декември, който няма да е много хубав. Това са трите сценария. Какво обаче очаквате? Дайте да стигнем до там. Аз нямам търпение да стигнем до това, което вие очаквате. Това, което показват вашите изчисления.
Моите изчисления показват, че до края, аз ви казах съвсем в началото, че до края на ноември ние ще вървим надолу. Числа, кажете. Нали ви казах, 2100. Ще стигнем до този оптимистичен сценарий, казвате. Значи, това е оптимистичен или малко над това. Което, според мен, би ни гарантирало един декември, който е доста добър. Обаче, нали, не забравяйте никога сценария малко ни е къла. То не случайно е наречен така. Малко ни е къла. Защото имаше доста ситуации, в които къл ни беше малко. Какво визирате? За какво предупреждавате хората? В този сценарий цитирам малко ви е къла, ни е къла. Малко ни е къла. И аз и себе си слагам там, за да не мисли, че... Какви са рисковете? Какво може да направят хората, за да стигнем наистина до този сценарий, който да бъде... Ами, няколко неща могат да направят. Първо, това, което ни чака декември месец, неизбежно е прибирането на хората, които са по чужбина. Значи, там има, както знаете, доста неваксинирани, доста потенциални носители на вируса, така че може да се очаква, че това ще е един фактор за повишаване на броя на новите случаи. Второ, децата тръгват на училище. Тръгнаха вече. Ами, като съберете 700-800 хиляди ученика и 70-80 хиляди учителя зимно време в тесни стаи, какво мога да очаквате? Още един фактор за повишаване на броя на случаите. Трети фактор. Сега аз предния път ви казах за логистичната крива, че отначало броя на желащите се вакцинираше реста и след което ще почне да намалява. Ами, айде да го кажем така. Трети фактор, изпаряване на ентусиазма на хората от вакцинацията. Тоест, понижаване на... На броя на вакциналите на дейност. Аз мисля, че ви казах, че значи, някъде 1 800 000 е капацитета за вакцинация при сегашните условия. Значи, като стават 1 800 000, за да почнат да се вакцинират още над тая бройка, трябва допълнителни усилия. Сега. Аз се връщам от Русия. Да ви кажа нещо какво е. Какво става там, между другото, като се връщате? Там също е доста сериозно положението. Владимир Путин ги пусна в няколко седмица платен отпуск. Имаше и локдаун. Това изглеждаше като локдаун. Ами, вижте се. Значи... Зелени сертификати също действат така, там. Значи, сравнение с нас, положението там е доста по-добро. И аз го видях с очите си. Значи, те имат 40 000 случая на ден. Обаче са 20 пъти повече от нас. Тоест, все едно ние да имаме 2000 тук. Сега казват, ма статистиката им била фалшива и нататък. Първо, това не е вярно. Второ, дори да е фалшива, е да турим още 500 случая. Значи 25%, 2500. Ми ние с момента сме на 3300. А той на 2000 им наложи пълен локдаун. Сега това трябва да ви, говори нещо. Закъсняха ли тогава тук решенията на здравните власти по отношение на евентуално налагане на локдаун? Ами изобщо има ли смисъл в момента да се налага такъв локдаун? Защото слушах академик Богдан Петрунов в ефира на Нова, който каза, неминуемо ще стигнем до локдаун след изборите. Локдаун в момента не се предприема заради предстоящите избори. Е, изборите минаха сега. Ами... Има ли смисъл от локдаун? Сега, това казвам и аз. Нали, това казах и аз през цялото време, че локдаун до изборите няма да има. Закъсняха ли мерките? За да видим това, нека създадем един прост рекорд. Къде са рекордите за брой заразени на ден и брой смъртни случаи? При коя вълна са? При тая. Точка. Това е положението. Ефективни ли са тези мерки, които действат в момента? Защото здравните власти излязоха миналата седмица и казаха на фона на 14-дневната заболеваемост, да, наблюдава се спад на новозаразените. Означава ли това категорично обаче, че тези мерки, зеления сертификат действа и не трябва да прибягваме към локдаун или трябва да има някакво преосмислене? Сега вижте, аз мисля, че локдаун няма да има. При положение, че не се реализира варианта малко ни е къла. Нали, ако се реализира варианта малко ни е къла, наистина академик Петрунов е прав. Няма къде хора. Сега, при другите два варианта не се очертава локдаун, то локдаун при другите два сценария ще е малко след като след дъжка чулка. Така, ефективни ли са мерките? Аз много пъти казах, че когато ми се говореше, че случаите ще ли станат 10 000 на ден, 20 000 на ден, не знам колко са 1000 на ден, аз винаги казвах, че нямаме капацитет да поддържаме пожар с такъв размер. Е, това е основното.
доста нещо изгоря, ние не мога да поддържаме вече пожар с размери 6000, 7000 и така нататък. Така че зеления сертификат, разбира се, има ефект, но основното е това. Толкова много изгоря вече, че ние не мога да поддържаме пожар с голям размер. Оттам нататък локдаун може да се случи само ако сглупим толкова много, че броя на случаите пак тръгне нагоре. В момента можем ли да кажем един човек колко други заразява след себе си? Ма, разбира се. Днеска сутринта е 0,95, т.е. 100 човека като минат през как се заразят, преболедуват, излекуват се или оздравеят там, както го наричат, те оставят след себе си 95. 100 човека? Човека оставят 95. Това означава, че обхвата на зараза се свива. Това означава, че очакванията са, че напрежението върху здравната система ще се понижава и броя на активните случаи ще полекичка, за сега полекичка, ще започне да намалява. То ще започне да намалява малко по-бързичко към края на месеца. Това очаквам аз. 30% от хората с симптоми не са регистрирани в официалната статистика. Това сте го казали вие преди няколко седмици, ако не се лъжа. Какво означава това? Колко общо човека от цялото ни население са се сблъскали с вируса? За да си представим регистрирани, нерегистрирани, какво е общото число? Ами, айде да правим сметка сега. Днеска са колко? 3300. Една трета са 1100, т.е. някъде около 4400-4500 е реалният брой на тези, които вчера са, как да кажем, прихванали вирус, нали са се заразили. Сега цялото население, сега аз не го смятам така. Смятам го по друг начин. Но за да го обясня на зрителите, трябва да го сведа до някаква проста сметка, която трябва да даде същото число. Нали така? И простата сметка е следната. Значи, ние трябва да вземем тези, които са се вакцинирали с две дози. Те в момента са колко? Около 1,5 милиона на нас. Дълго време бях в чужбина, мисля, че не са станали още 1,6 милиона. Значи, към тях трябва да прибавим тези, които са преболедували и все още имат имунитет. Общо взето, те са в момента колко? 650 хиляди. Трябва да извадим и тия, които бяха преди 8 месеца, да речем, не знам, 300 хиляди някъде. Така? 350 хиляди. Сега внимайте, ключовото число тук е 8 месеца. Как го получавам? Е отделен въпрос. Но това е числото, което води до правилния резултат. Значи 350, айде 400 хиляди да ги сложим. 400 хиляди трябва да ги умножим по 4. Значи това са 1,600,000. Към тях прибавяме другия 1,500,000, получаваме 3,100,000. 3,100,000 в момента имат някаква защита. Не, които в момента имат някаква защита срещу вируса. Сега, колко излезеха ли данните от преброяването? На смисъл да знаем колко е населението или пак да го деля на 7 милиона. Делете на 7. Добре, делиме на 7 милиона. Сега да реагирам значи, с точност. Делиме на 7 милиона, защото не знам и аз точно колко са. 1% са 70 хиляди, 3,100,000 са 40%, са 2,800,000 и още 300 хиляди. 44-45% от българското население в момента има защита срещу коронавирус. Означават ли тези проценти, умишлено ви слушах внимателно, 40-45%, ако приемам, че се сблъскали с вируса, означава ли това, че сме близо до евентуално колективен имунитет или изобщо този сценарий да го забравим един път завинаги? Ами, колективният имунитет е 70%. Сега, ако вакцинацията продължава с темпо една 20 хиляди вакцинирани на ден, ама с две дози, т.е. 40 хиляди на ден с 40 хиляди поставени дози на ден, мога да достигнем колективния имунитет след 2 месеца. Обаче, аз ви говорих за логистичната крива, понеже ентусиазмът се очаква да намалее. Предсказанието ми от пролета на 2020 година, че групова имунитет ще дойде на куково лято, си остава. Значи, мина лятото на 2020-та. Значи, мина лятото на 2021-та, пак нямаше. Идва лятото на 2022-та, а дано да има. То да е куковото лято, ама надали. Много ви благодаря, професор Витанов. Изключително се хващам за обнадеждаващата прогноза, че ще падне заболеваемостта под 2000, под 100 човека ще губим на 24 часа в битката с COVID-19 и ще посрещнем наистина едни спокойни празници.